След втвърдяването на тона между София и Скопие, бившият македонски премиер Владо Бучковски започна серия от разговори у нас в качеството си на специален пратеник на македонското правителство за България. Депутатите смениха името на празника на светите братя Кирил и Методий 24 май. Денят вече е посветен на българската азбука, а не на славянската писменост. Защо? Ще има ли пробив в преговорите за търговско споразумение между Брюксел и Лондон? Отговорът след минути на живо от белгийската столица. Добър вечер с късните новини. След месеци на размяна на остри реплики и знакова среща на външния ни министър Екатерина Захариева със специалния пратеник на Скопие Владо Бучковски. Захариева коментира, че отношенията между София и Скопие в момента се намират в деликатна фаза. Бучковски признава, че доверието между двете страни е нарушено. Ето още. Бившият премиер на Северна Македония Владо Бучковски пристигна в София по-малко от седмица, след като правителството в Скопие го назначи за специален представител в България. Пред госта си българският външен министър Екатерина Захариева е потвърдила подкрепата на страната ни за европейската интеграция на Република Северна Македония, както и готовността за намиране на устойчиво и трайно решение на отворените въпроси в отношенията между двете страни. Искам да подчертая, че неправилно това се нарича вето, защото това е неодобрение на преговорната рамка. Няма съмнение, че, за съжаление, понастоящем се намираме в деликатен етап от своите отношения. И двете страни изпитваме разочарование от това, надявам се. И разочарование съответно и поради факта, че преговорната рамка не беше одобрена към този момент. Както е добре известно, в основата на нашата позиция стои неизпълнение на договора от 2017 година. Специалният пратеник на Скопие Владо Бучковски определи разговора си с Захариева като конструктивен, отворен и приятелски. Убеден съм дека я уверивме и министър Захариева и незиниот тим дека сме решителни во намерата да го имплементираме договора за приятелство и соработка. Барам инструменти, ако тоа е патната карта, роудмеп, патоказот, верувам дека тоа ќе може да биде алатка каде што ќе ги мериме достигнувањата во периодот кој предстои. Признаваме дека е нарушена довербата. Според Бучковски, двете страни вече трябва да се гордеят с постигнатото от съвместната работа, вместо да спорят за миналото. Заедничката история не може да ја промениме нити аз, нити господи Захариева. Но можеме да ги промениме работите во делот на инфраструктурата, заедничките капитални проекти, посилната соработка во образованието и науката, посилната соработка во културата, посилната соработка во правец на сближување на двата народа. Екатерина Захариева припомни, че условията на България са ясни вече от 18 месеца и те не са променени. Външният министър изрази очудването си от вчерашната позиция на правителството в Скопие и припомни за какво настоява страната ни. Прилагане на договор от 2017, пътна карта по неговото приложение като част от него, спиране на претенции, деклариране отново за претенции за македонско малцинство в България. И по отношение на езика при прилагането от 2017. От външно министерство излязоха с позиция, в която заявяват, че на този етап проектът на преговорна рамка не съдържа гаранциите, от които нашата страна се нуждае, за да даде подкрепата си за нейното одобряване. България ще продължи конструктивните си усилия и по време на следващото председателство на Съвета на Европейския съюз. Изразява се още съжаление, че през последната година Република Северна Македония е заложила на дипломатическа и медийна кампания за дискредитиране на позициите на страната ни, като многократно пред обществото е била представена невярна информация по отношение на българската позиция. От външното ни министерство призовават още правителството на Република Северна Македония да се откаже от манипулативната теза, че България оспорва правото на самоопределение и идентичността на гражданите на Република Северна Македония или правото им да наричат езика си както пожелаят.
Пред специалния пратеник на Скопие Владо Бучковски, вице-премиерът Красимир Каракачанов е изразил недоумението си от продължаващата антибългарска риторика от страна на редица медии и политици в Република Северна Македония. А в парламента депутатите смениха името на празника на 24 май. Вече ще се казва Ден на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. А не както до сега Ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Промяната обаче предизвика дебати. Днес е добър ден, защото с тази промяна ние се връщаме към историческата истина и към българските традиции. Откажете се, защото то е дълбоко вътрешно противоречиво и дава възможности за многопосочни интерпретации, от които потърпевши ще бъдат българските културни институти, включително и нашата комисия, която работи съвместно с Република Северна Македония. Доколкото разбирам, в българската научна общност може и да има различни спорове по този въпрос, но е безспорен факта, че българският принос към кирилицата в момента е системно, и не само в момента, от години е системно и грубо атакуван от Русия и от Македония. Тройно убийство потресе Варна днес. Прострелени с картечен пистолет са трима младежи. Едно момиче и две момчета. Според разследващите става дума за две убийства и за едно самоубийство. На място открит цял боен арсенал. Какви са версиите на разследването? Вижте. Апартаментът бил нает от български гражданин. При него често идвали приятелите му чужденци. През последните дни там живеело и момичето, обект на ревност. То се криело от бившият си приятел, за когото по неофициална информация се предполага, че е извършител на престъплението. Записи имам крещенията му, скандали имало. Малко преди стрелбата в апартамента е имало 4 души, двама мъже и две жени. Когато стрелецът влиза в жилището, едното от момичетата успява да избяга. Съседи заявиха, че са чули няколко изстрела и са подали сигнал на телефон 112. Те казаха, че в апартамента често са ставали шумни партита и се е налагало да търсят съдействие от полицията. Между 3-4. Чужденец беше този, който държи под наем апартамента, а другите влизаха и излизаха. От Варненската окръжна прокуратура заявиха, че самоличността на убитите е установена. Те са двама мъже на 40 и 41 години и на 23 годишна жена. Иззети са огнестрелни оръжия, бойни и газови, които са приправени за бойни, както и множество боеприпаси. Единият от убитите е от Варна и е известен на полицията. Българският гражданин е криминално проявен за хулиганство през 2004 година. Предстои да бъдат направени съдебно-медицинска и балистична експертиза. Над 70% от населението у нас да поиска да се вакцинира. Това е целта, която си поставят властите у нас. Първи ще бъдат хората на първа линия, знаете, и възрастните. Правителството отпусна над 22 милиона лева на държавната фирма Булбио за нова производствена линия за БЦЖ ваксини и реновиране на лаборатории. Ограничителните мерки дават резултат. Натискът върху лечебните заведения намалява, броят на излекуваните расте, отчете здравният министър. Националният план за вакцинация върви по график. Изготвят се списъците на медиците на първа линия, които ще попаднат в обхвата на първа фаза на вакцинирането. Подготвена е системата за посрещане на първата ваксина. Теоретично очакваме тя да дойде в началото на месец януари. Премиерът заяви готовност да бъде вакциниран срещу COVID-19. Готов съм и пръв, обаче казват, щом ми дойде ред, се вакцинирам. Минават включително и артистите, които са по театрите. Те станали готови за някакво тена с първата линия, защото тя трябва да върви едновременно. Доктори, възрастни хора, полицаи, артистите на първа линия. И от всички останали, заставаме с колегите, вакцинирате ни, когато и дойде ред, за да се пасима от такива приказки, които може да има. Премиерът посети фирмата Булбил, която получи днес над 22 милиона лева от кабинета. С тях ще се изгради нова допълнителна производствена линия за БЦЖ ваксина, ще се реновира лабораторията за производство на човешки кръвни продукти и ще се възстанови производството на антитоксични серуми от конска плазма.
Премиерът изтъкна, че освен солидарното финансиране на ваксините срещу COVID-19, правителството подкрепя българските лаборатории. Кабинетът отпусна 2 милиона и половина за ремонт и доизграждане на църкви и храмове. Премиерът заяви, че освен грижа за здравето, трябва да се укрепва и вярата на хората още повече, че наближават светли празници. В тая пандемия, в тая финансово-икономическа криза, действително опованието на хората в Бога е изключително важно, затова благодаря и затова се водиме винаги от тези си действия. Да е в името на Бога, в името на доброто на хората и да направим така, че хората да могат да си семействата, да могат да отидат на църква. Епископ Поликарп благодари за подкрепата на държавата към църквата. Почти една година в тези тежки условия, в които се намираме, църквите не бяха затворени, а бяха отворени и хората наистина се укрепваха в своята надежда. От 20 до 26 декември свещеници прекарали COVID, ще влязат болниците, за да благославят медици и пациенти. Инициативата е на патриарх Неофит. Кабинетът отпусна и 65 милиона лева за образование и наука. С близо 17 милиона от тях се подпомагат 2257 училища за противоепидемични мерки и 42 центъра за специална образователна подкрепа. Това ще позволи да приключат нормално, без дефицити бюджетната година от една страна, от друга страна ще позволи да закупят допълнителни устройства за осъществяване обучение в електронна среда, пречислатели за въздух, заплащане на интернет на ученици и учители. Други 33 милиона се дават на БАН и висшите училища за финансиране на обектите от Националната пътна карта за научна инфраструктура. И още нещо важно за ефектите от ваксината, което трябва да знаем. Хора с сериозни алергични реакции не бива да се ваксинират в Pfizer BioNTech. Това заяви британската регулаторна агенция за лекарства и здравни продукти. Предупреждението идва след два случая на алергични реакции при вакцинирането вчера в Обединеното кралство. Двамата пациенти се възстановяват, а случаите се разследват. Двамата пациенти са здравни работници с тежки алергии, носили са си писалки с адреналин. Получили са анафилактичен шок малко след поставането на инжекцията и сега се възстановяват. Подобни случаи не е имало при клиничните изпитания. Разгледахме два случая на проявена алергична реакция. Знаем от обширните клинични изпитания, че подобен ефект не беше известен, но на базата на сегашния ни опит с уязвимите хора, отправяме предупреждение към групите, определени за вакциниране с приоритет. Предупреждението на британския регулатор да не използват ваксината е към хора с тежки алергии към лекарства, храни и ваксини. Израел получи първата си доставка на ваксина срещу коронавирус. Десетки хиляди дози от препарата на Pfizer и BioNTech пристигнаха с товарен самолет на летището в Тел Авив. Вярвам в тази ваксина. Очаквам да получи необходимото одобрение тези дни и искам израелците да се ваксинират. Искам да дам пример и смятам да съм първият ваксиниран в страната. Израелските власти планират да започнат имунизацията на 20 декември. Избраният за президент на Съединените щати Джо Байден представи сътрудниците си в областта на здравеопазването и обеща подобряване на ситуацията с коронавируса. Маски, вакцинация, отворени училища – това са целите ми за първите 100 дни, каза Байден. Този екип ще помогне да получим най-малко 100 милиона ваксини. Най-малко 100 милиона ваксини в ръцете на американците през първите 100 дни. Байден смята да задължи американците да носят защитни маски във федералните сгради и обществения транспорт. Доктор Антони Фаучи, директор на Института по инфекциозни болести, става главен съветник на Байден по въпросите на пандемията. А тази вечер стана ясно, че Европейската агенция по лекарствата е станала жертва на кибератака. Това се случва дни преди да вземе решение за одобряване на две ваксини срещу коронавируса. Хакери са получили достъп до документи, свързани с ваксината на компаниите Pfizer и BioNTech, съобщиха от централата на Pfizer. От агенцията по лекарствата съобщиха, че се води разследване по случая. Те не уточняват кога точно е станал пробивът, но увериха, че това няма да повлияе на процеса на одобрението. Очаква се решението да се вземе до 29 декември. Решение за ваксината на Moderna трябва да последва до 12 януари. Сега към един случай от Благоевград, по който вече започнаха проверки. 68-годишна жена почина пред вътрешното отделение на болницата в града. Тя е била с доказана пневмония, но с отрицателен PCR тест. Проверката трябва да установи защо не е била приета в частното лечебно заведение, тъй като държавното е изцяло за лечение на пациенти с COVID-19.
68-годишната жена от няколко дни се лекувала вкъщи от пневмония. Преди обяд се почувствала зле и заедно с дъщеря й тръгнали да търсят помощ, за да бъде настанена в лечебно заведение. Отишли в спешното отделение на държавната болница, оттам ги препратили към частната. В спешно приемно имало 3 или 4 за приемане с COVID болни. Колежката ги е изпратила в ПУЛС. И така, вече там не знам какво е станало. Тя реално не е приета в нашата болница. А що се отнася до така нареченото разкарване, добре знаете, че разстоянието е 20 метра от нашото СПО до ПУЛС, т.е. все едно в една сграда. Т.е. не мога го наречем и разкарване това. От държавната болница ще проверяват, защо жената е тръгнала към вътрешното отделение. По пътя тя се почувствала зле и е починала пред сградата на отделението. Районът беше отцепен от полиция. Огледът продължи няколко часа, а близките отказаха коментар. Без коментари, без снимки, моля ви. Някъде само това да ни кажа. Не сме връщани. Цял ден не успяхме да се свържем с ръководството на частната болница, за да разберем дали на жената е била отказана медицинска помощ. От здравната инспекция в Благоевград започнаха проверка на всички лечебни звена, през които се предполага, че е преминала жената преди да почине. И отново към парламента, където депутатите днес решиха окончателно допустимият извънреден труд да може да бъде увеличен от 150 до 300 часа годишно. Извънредните часове могат да растат единствено чрез колективен трудов договор. От БСП казва, че това отнема права на работниците. От ГЕРБ и от ДПС им отговориха, че това е манипулация и лъжа. Срокът за сумирано изчисляване на работното време, от което зависи и заплащането за извънреден труд, вече ще е 4, а не 6. Месеца. Към международната тема от деня. Има ли пробив в преговорите за търговско споразумение между Брюксел и Лондон? Борис Джонсън, знаете, пристигна на работна вечеря с Урсула фон дер Лайен в белгийската столица в търсене на компромис тази вечер. Сроковете притискат сериозно и двете страни, а решението изглежда трудно. Десислава Постова следи тези разговори от самото начало, както и темата. Добър вечер, Деси. Имаме ли вече отговор? Приключи ли тази вечеря? Добър вечер, Ади. Вечерята все още не е приключила. Все още не мога да отговоря и на въпроса ти дали пробив има. За сметка на това вече изтече менюто на двамата, което основното им ястие е риба. Знаеш, един от основните проблеми, символично или не, един от основните проблеми, който стои между Европейския съюз и Великобритания, е именно риболова. Остават още няколко отворени въпроси. Всъщност от двамата лидери тази вечер не се очаква да намерят разрешение на откритите въпроси между Лондон и Брюксел, а по-скоро отново да започнат преговорите между преговорните екипи и това да стане и евентуално споразумение да бъде постигнато в следващите дни. Но дали това ще стане, предстои да разберем в следващите, може би, часове или утре. Утре Урсула фон дер Лайен трябва да информира и лидерите от Европейския съюз за състоянието на нещата с споразумението, търговското споразумение с Великобритания. Утре започва последната за годината среща на върха. Друг важен въпрос ще занимава европейските лидери утре. Европейския бюджет за следващите 7 години. Преди няколко часа се появи информация, че има пробив по друг проблемен въпрос, свързан с бюджета, а именно ветото, което Унгария и Полша заплашваха да наложат върху 7 годишния бюджет. Очевидно има разбирателство между германското председателство и двете държави. Предстои и да разберем утре дали другите държави ще го подкрепят. Деси, извинявай, има ли възможност да бъде удължен този срок? Връщам се на Великобритания. Знаем, че той е 31 декември. Или изобщо не се коментира такъв вариант? Срокът няма как да бъде одобрен, защото главният преговарящ Мишел Барние е получил мандат от Европейския парламент и от държавите членки да преговаря за споразумение, което би влязло в сила от 1 януари. Ако такова споразумение не бъде постигнато в оставащите 3 седмици, така или иначе Великобритания ще напусне окончателно Европейския съюз без търговско споразумение. Това, разбира се, не означава, че преговори
между двете страни са невъзможни и следващата година. Но така или иначе последиците на 1 януари ще бъдат факт и двете държави ще трябва да въведат проверки по границите, вносни мита и всички други неща, свързани с това. Много ти благодаря за това включване, така че очакваме новини в следващите часове или може би дни по тази тема, както и за европейския бюджет, тема, която засяга бъдещето на континента. Германският канцлер Ангела Меркел оглави за 10-ти път традиционната класация на списание Forbes за 100-те най-влиятелни жени на планетата. В първата петица са още президентът на Европейската централна банка Кристин Лагард, новоизбраният вице-президент на Съединените щати Камала Харис, председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен и Мелинда Гейтс, която ръководи благотворителна фондация със съпруга си Бил Гейтс. Forbes изтъква специално ролята на жени на ръководни позиции с борбата с коронавируса. В класацията има и една българка. Това е Кристалина Георгиева, управляващ директор на Международния валутен фонд. Тя заема 18-то място. Глобалната пандемия се отрази много и на търсенията на информация от България в глобалната търсачка на Google. И според проучване, тази година българите се вълнуват повече от глобалните събития, отколкото от местните. Изборите за президент на Съединените щати, например, са втората по значимост тема в търсенето на информация. Терминът на годината определено е коронавирус. Следване от всичко, което той носи със себе си, като COVID-симптоми, мерки COVID-19, интересно и декларации МВР, извънредно положение, дезинфектант, каквито много липсваха на пазара, маски за лице и зелен коридор. Българите са търсили най-много информация за лица като Васил Бошков, Джо Байден, Доналд Тръмп, Борис Джонсън и Ким Чен Ун. В условията на коронавирус интересни са и кулинарните търсения. Най-много българите са се интересували как се готви леща, как се прави кисело зеле, но също така и крем брюле и тирамису. А освен това и мусака. Третата най-значима тема за българите през 2020 година традиционно е образованието и всички приложения, които са свързани с онлайн обучението на децата ни. Романтична атмосфера, вкусна храна и така важното в тези пандемични дни уединение. Това предлага един ресторант в Москва. От четирите стъклени купола, разположени върху покрива на известна верига хотели, се разкрива фантастична гледка към някои от най-красивите сгради в центъра на Москва. Най-малкият купол събира 6 души, най-големият 16. Мястото е подходящо за семейни тържества и за служебни събирания. Може да се резервира и за любовна среща и да бъде декорирано по вкуса на клиента. Моден шик или стил планинско шале. Идеята е, макар и в сърцето на шумния мегаполис, хората поне за малко да избягат от ежедневието. Така се разделяме. Спокойна вечер.